Казвам Гриско и днес играем на Майнкрафт. Само изчакайте. И да, това е моето училище. Майнкрафт. Не знам дали съм го направил добре. И да, сега това е нашия учител Снежко. Ако ме питате как станат, вземате ножици, доближавате се до него и там. И тук е часовника. Ски се чака да би. Нали? Всички сядаме и чакаме той да свърши и си. И да, и да. Сега, какво да правим? Чакай, то смешник да говори. Особено, че не са се умерени, защото е много тъпо. Подберете. Ще трябва въртище на някой и те да го удрят. И да. Сега аз още нямам къща. Розете направих жилището. Ето с китайска. Вече искам за едно левче. Ай, 17, 20. Това има една ферма. Ауч. Ами, ще си. И да, сега отиваме да трейдваме и да ни даде едно левче. Здравей, приятел. Кажеш ли карта? Ей! Да, не лева. Добре. Там, кой да писа? Ихо, имам левче. Да, тук ни къщата малко странна, ама няма какво да се прави. Мисля тук да свърши епизода. Знам, че е малък, ама
Еми да, тя от мен.